Като умерено силно, определят сеизмолозите земетресението, което разлюля Румъния в 2 часа и 11 минути. Вранча и земетресението е с магнитуд 5,8. Вторични трусове за момента не са регистрирани. На територията на България земетресението е усетено като трус от 3-4 степен. Усетено е в Варна, Добрич, Враца, Видин, Тутракан, Силистра и дори имаме данни за усещане на, в района на град София, предимно по високите етажи. Земетресението е усетено предимно слабо на територията на страната. Нямаме данни за паника и безпокойство. Също така няма данни за разрушение. Освен във Вранча, сеизмична активност е регистрирана днес и в Егейско море. Но това е огнище, където се наблюдават предимно активен район, Егейско море, и не е усетено на територията на страната, то е слабо събитие. Егейско море, обаче много българи сега са възползвали от почивните дни са в Гърция. Да. Дали ще го усетят? Надявам се, че нищо няма да усетят, земетресението е слабо. От Сейзмологичният институт напомнят, че гражданите нямат причина за тревога. Към момента няма данни за сериозна сейзмична активност.